Глава 7. Как да използвате сигналите за действие? Основни уроци. Първо, всички емоции ви служат, дори негативните. Негативните емоции не са враг, а сигнал за действие. Всяка емоция носи съобщение. Тревожността може да ви казва, че трябва да се подготвите по-добре, а гневът може да е знак, че трябва да защитите границите си. Когато се почувствате зле, не се опитвайте да потискате емоцията, а я използвайте като подтик за промяна. Имате два избора. Да промените възприятието си, как тълкувате ситуацията. Да промените действията си, какво правите в отговор на ситуацията. Второ, 8-те категории сигнали за действие. Нашите емоции ни насочват към необходимите промени. Примери за някои от най-честите сигнали. Фрустрация, сигнал, че трябва да смените подхода си. Страх, предупреждение, че трябва да се подготвите по-добре. Гняв, индикация, че някой е нарушил вашите граници и трябва да ги защитите. Разочарование, знак, че очакванията ви не са били реалистични или трябва да направите промени. Самота, сигнал, че трябва да изградите по-дълбоки връзки с другите. Трето, въпроси, които ви помагат да се справите с трудни ситуации. Вместо да реагирате импулсивно, първо задайте правилните въпроси. Какво мога да науча от това? Възможно ли е да не съм загубил нищо, а всъщност да съм спечелил? Не прибързвам ли с оценката си? Не драматизирам ли твърде много? Как мога да превърна тази ситуация в урок и възможност? Какво друго мога да направя, за да променя тази ситуация? Как да трансформирате емоциите в действие? 1. Разбийте проблема на прости стъпки. Определете основния проблем. Не се разпилявайте върху малки детайли. Фокусирайте се върху най-наложителното за решаване. Потърсете положителен аспект в ситуацията. Всяка трудност крие урок. 2. Приемете, че всичко се случва с причина. Вместо да виждате проблемите като наказание, гледайте на тях като на възможност за растеж. Животът не ви ли случва, той се разгръща заради решенията ви. 3. Когато емоциите ви блокират, направете физическа промяна. Ако се почувствате заседнали в негативно състояние, направете рязка промяна. Сменете обстановката, разходете се, пуснете си музика, движете се. Физическата активност може мигновено да промени емоционалното ви състояние. Енергията идва от движение. Статичното състояние изчерпва енергията. Физическото движение, разходка, упражнения, дълбоко дишане, активира емоционалната жизненост. Кислородът подхранва мозъка. Движението ви помага да мислите по-ясно и позитивно. 4. Дългосрочна стратегия за емоционално управление. Не чакайте трудна ситуация, за да започнете да работите с емоциите си. Тренирайте всеки ден чрез осъзнато наблюдение и промяна на вътрешния диалог. Когато превърнете тези практики в навик, ще управлявате емоциите си с лекота. Заключение на главата. Не потискайте негативните емоции, те са сигнали за действие. Променете начина, по който възприемате дадена ситуация, или променете действията си. Задавайте си правилните въпроси, за да видите възможностите, а не само трудностите. Физическото движение дава енергия, която ви помага да се справите с емоционалните предизвикателства. Тайната на живота е в даването. Колкото повече давате, толкова по-голям смисъл намирате.